Трябваш ми за една работа. Знам, че си мишка, а търсим плъх. А пари ще има ли? Повече отколкото може да събере мишата ти турбичка. Папазов ми пречи не изгрева. Този път колко? Този път 5000 марки, както сме се разбрали. На времето, 90-та година не излязох, защото 89-та година бях заплашван, че ще ме натоварят на един самолет и ще ме пратят при Петър Манолов. Хора от службите. Той въпрос е кога наистина започна преход, особено така след това вече са преминали толкова години, дали започна 86-та. Това, което Запада направи още в началото на демокрацията, остави ни в ръцете на бандитите. И то на големите играчи. Васил постоянно руши авторитета ни началник. Прави ни на маймуни. Унижава хората ми. Казваш, нали, убийства, убийци и така нататък. Казваш, че си бил от тези среди. Познаваш ли един убиец? Но познавам двама даже. Не само един. Двама. Разликата между борците и боксьорите е доста съществена. Борбата е коварен спорт и изисква повече хитрост. Ако срещнеш съперник, който те превъзхожда, просто лягаш на мекия тепих. Боксьорите са значително по-смели мъже. Там влезеш ли между въжетата, или те млатят докато паднеш, или ти млатиш. Треньорите рядко хвърлят кърпата. Тези качества се прехвърлиха и в битката за надмощие на улицата. Това, което знае, започна да го пише, започна да го публикува и то стана явление. За първи път някой се осмели от тези среди да излезе на свето и да проговори. Аз бях принуден да ги напиша тези книги и да разкрия всички тези неща. Защо беше принуден? Защото се опитах да съдействам на полицията да излезе от тази схема, в която не можах да се измъкна. При нас съм 15 години в тази история, но да кажем 5 не можех да се измъкна от тях с тези поръчки, които идваха от Младен Михалев Маджо. И аз не можех да се измъкна от тях за убийство. Трябва да познаваме миналото си. Трябва да усвоим миналото си, за да можем да се отречем от него. Ти част от мутрите си. Дай да започнем сега от това. Дай да започнем от това, майде, добре. Аз не съм част от мутрите, обаче аз съм част от тази схема, която се развиваше през тия години. Участвал съм в охранителните фирми, в застрахователните компании, в хазартния бизнес. Значи, ако сметнем, че мутрите правеха тия неща, аз съм част от мутрите. Всеки човек, който в България може нещо, каквото и да е то повече от останалите, или знае повече от останалите, има основание да се страхува.